Здравейте! Аз съм Маги Сидарова, а вие сте с втория сезон на Sexology по Code Fashion TV. Тук влизаме под кожата, мислите и завивките на моите гости. Те са популярни лица и специалисти. С тях се впускаме в различните реалности на секса, връзките и проблемите. Днешното предаване стартира горещо. Ще разпалим въображението за предстоящата премиера на четвъртата част на филма 365 дни. Той взриви класацията на Netflix. Но го избираме не само защото е еротичен трилър, а защото засяга и много други теми. Луксът и сексът, взаимоотношенията капан, доминантните мъже и каква е истинската грижа в една връзка. Гостът, който ще видите във втората част от предаването, е изкушение за много жени. Той бе подложен на провокация не от една, а от цели 22 жени. Виктор Стоянов от популярното реалити Ергенът, който има харизма като оръжие. Но какво още го прави толкова желан, разговорът ми с него открехва кой е Виктор в любовта и секс. Преди него срещу мен застава психотерапевтът Станислава Азова Ава. Тя е консултант по позитивна психотерапия, треньор по личностно усъвършенстване и хармонични взаимоотношения. Здравей, прекрасна Ава, изглеждаш просто великолепно. Благодаря ти за това, че си гост в студиото на Sexology. И аз благодаря за поканата и както преди малко ти казах, за мен винаги е огромно удоволствие, когато си говоря с красиви хора. Красиви, много красота има в филма, на който е базирана темата днес. Жените романтизират ли според теб така прекалено любовта под въздействието на филмите и романите? Защото точно там гледаме много красиви моменти, емоции. Да, защото всяко момиченце от малко само разказвали много приказки за принцеси, за принцове и всъщност тази история от приказките се пренася след това в Холивуд, в всичките филми, които така ние гледаме и които всъщност са направени за това, за да могат да ни покажат една фикция много често, една такава фантазия, която ние имаме и която да можем да хем да ни зарежда, така да ни дава едно усещане, че и това съществува, защото в ежедневието много често ние се срещаме с така много трудности, с много усилия. Така, не винаги не е толкова розово, не винаги не е толкова луксозно. Имаме неща, по които да се борим, на където да се доказваме, да израстваме. И всичките тези филми, които гледаме, романи, които четем, ни показват така нещо, което е дълбоко в нас заложено като нужда, като или желание. Или може би просто ни дават възможност да доразвинтим фантазията си и желанието, ние които... Ние фантазията си имаме, мисля, че в много голяма степен по принцип. И така, жените наистина сме много по-романтични, но в крайна сметка не случайно казват, мъжа съгражда къщата, а жената създава уюта. Тоест, ние изпълваме всяко едно пространство и всеки ни отношение, всичките ни отношения с нещо друго. С душата, с радостта, с нежността, с споделеността. Създаваме пространство. Между другото, историята е базирана, така изправена е пред предизвикателства и избор на жената, защото главното действащо лице, мъжът, който е във филма, той е изключителен властен, доминант, ревнив, агресивен, който иска да я подчини по някакъв начин и да я приеме като, може би като предмет или като жената трофей. Като жената трофей, да. Mm-hmm. Любопитно ми е, как може да определим този психологически профил? Можем да го определим така, както напоследък много се пише в интернет пространството. Това си абсолютно е нарцис. Нарцисичната психопатология. Което обаче искам да така да направя едно уточнение, защото хората, когато четат за нарцис и емпат, това със сигурност си е попадало за връзките между нарцис и емпат и така нататък. Всъщност нарцисичната природа е много характерна за всеки един от нас. И в здравото и проявление, това е нашето здраво аз, което да се устоява, което да си знае мястото, да знае граници, да може да поставя здравословни граници за себе си и да устоява, така да се съобразява и с границите на другите. Но всяка една крайност води до психопатология, до изменение, което вече може да бъде сложено в МКБ, което трябва да бъде наблюдавано и лекувано по някакъв начин. Тук говорим точно за жената, която се поблазни, нали? Тя все пак са и дадени 365 дни да се влюби в него, но на нея и беше достатъчно, доколкото си спомням, няколко дни или едно денонощие, нямам спомени точно от първата серия. Тоест,
адски бързо се привърза към него, въпреки че е лошото момче. Но също така и за това, за което ти говориш в последствие във филма, видяхме, че тя предпочете да отиде при човек, който е доста по-романтично настроен. Тоест тези връзки колко време могат да издържат наистина като такива? Стабилни? Силното привличане, патологията сексът. Няма как да има здраво и няма как да има стабилно, защото дори да продължава дълго време, винаги единия плаща много висока цена. И като цяло се води тези токсичните връзки, за които напоследък много се говори, това са всъщност връзки, в които партньорите си причиняват много голяма болка. Емоционална, физическа, психологическа, всякакъв вид болка. Но пристрастеността към болката и слагането на филтъра пред любовта на тази болка, т.е. любовта винаги е болка, това създава една предпоставка, в която много от тези жени не могат да излязат от тази роля, от тези отношения, защото за тях това е единствения начин на любов, който те познават. И ако няма насилие, независимо дали говорим за психологическо или доминиране, или изземване на правата, такива жени не могат да разпознаят любовта като любов. Ако те нямат адреналин, защото тези отношения създават много висок адреналин. И това е много като стокхолмския синдром. Точно така, да. И всъщност това е зависимост не към любовта, а това е зависимост към болката и към начина на свързване. Който, разбира се, ако се влезе в една терапевтична дълга линия, ние ще видим, че това е започва от детството. Тоест, това е единственият модел, който дадения човек, независимо дали говорим в този момент за мъжа, който е доминантен, или за жената, която иска да се подчинява, всъщност и двата образа са жертва на един и същи модел. Сега обаче ми се иска да се върнем към филма. Защото ми се струва, че жените в днешно време се интересуват повече от материалното. Защо според теб се случи така? И това има като един вид афродизиак. Защото... Тоест лукса, красотата, хубавите места. Жената е устроена така, че да търси този мъжки екземпляр, който може да й създаде устойчивост и стабилност. Защото в тази, дори да минем, да излезем от психологията и да минем малко в по-така древните енергийни така разбирания за живота и източната философия, мъжът е този, който дава на жената право, не право, а по-скоро пространство, в което тя да развие целия си потенциал. И на едно несъзнавано ниво, всъщност, ние търсим това. Ние търсим някой, който да застане до нас, с който да бъдем партньор и който да ни позволи да се разгърнем. Защото пък мъжа в разгръщането на жената, той пък има вторичната полза, че той също може да подсилва тази своя мъжка роля. Тоест, това е съвършеното взаимодействие между здравата мъжка и между здравата женска енергия, което в този момент, за съжаление, така не се среща често. Понеже тук има много силно привличане, много силна емоция между тях и сексуална. Дори във филма, независимо от това, че се говори за някакъв вид агресия от негова страна, те си имат отношение, имат си привличане силно, което личи, но всъщност главната героиня така или иначе не издържа до край точно това, за което говорим, и се обръща към човек, който е доста по-благ, доста по-мек. Кога една жена не успява да устои на този силния мъж, на този доминантния мъж? Кога идва тази преломна точка в отношенията на хората? Какво може да отвори вратата и желанието на това тя да потърси нещо друго? Склонността и така към страдание. И всъщност доколко в себе си всяка една жена има здрав обект, субект вътрешен, който така да бъде този, който да е изведе от тази ситуация. Защото ние съдържаме всичко. Във всеки един от нас има всичко. Има го и насилника, има го и жертвата, има го и спасителя. И така, преди малко, когато ти каза за лошите момчета и защо жените така нещо много се впечатляват от тези лоши момчета, всъщност в една жена винаги се събужда спасителя. Тя иска да го спаси този мъж, така да не бъде точно такъв. Тя ще го спаси, тя ще го обича, тя ще го роди наново, но това никога не се случва, за съжаление. Това изтощава ли жената в повечето? Изтощава, разбира се, защото тя влиза в една роля, която не е нейна, но
тя ѝ е позната, защото няма как една жена, която е наясно, че в себе си има и жертва, и спасител, и насилник, и която е обединила този образ, обаче излиза от тази динамика, т.е. казва не, стига толкова. А когато се появи един такъв екземпляр, красив, доминираш, който така ще ѝ напомни за това какво тя всъщност носи в себе си, тя ще каже, а не, на мен това ми е познато. Т.е. в този момент тя встъпва в своето здраво оцелостяване, в своя здрав аз и казва, да, тази игра съм играла, но повече не. Т.е. ние в нашите отношения, ние еволюираме, ние не можем да еволюираме сами по себе си. Така че преди малко каза подходящия човек. Ако ние сме толкова осъзнати и да разбираме, че във всеки един момент ние срещаме подходящия човек за нас, много по-бързо ще си учим уроците, защото ще знаем, че това е нашата отговорност. А не просто света изведнъж така се завъртя и на мен ми се падна, пак изтеглих къста клечка, примерно. А в целия филм горе-долу се говори за една трудна любов. Много изпепеляваща. Какво всъщност е трудната любов? Коя е трудната любов? Тази, в която няма допирни точки, като общи интереси, тази, която всеки е до по-голяма степен егоист в взаимоотношенията и във връзките? Аз не знам дали има трудна любов, защото любовта тя се случва. Просто виждаш един човек и знаеш, че той е по-специален за теб. Трудни стават отношенията. И всъщност това, което може би ни обърква, е, че когато ние видим някой така се влюбим и си казваме, ето това е моят човек, значи нещата просто ще се случват е така, от никъде. Но всъщност трудната любов идва тогава, когато ние не можем да изградим отношения. Защото няма комуникация, ние не знаем какво искаме в тези отношения, чакаме другия да се сети. Независимо дали става въпрос за мъж или за жена. И търсим вината обикновено само в партньора. Той не се сети, тя не се сеща. Е как така няма да се сети? Ама нали за това можем да говорим. Но това са винаги стигаме до това, че самия човек не може да назове нуждите си. Това, което е много важно да знаем, че ние влизайки в отношения, ние преживяваме пълен регрес. Тоест, ние сме на 30 или на 35 или на 40, но в момента, в който се влюбим, ние ставаме на 5. И тези 2-5 годишни деца започват да се дърпат и да се карат, защото те не могат да намерят начина по който да комуникират. И за това нещо, което и в кабинета, когато говорим с пациенти и в групите, най-важно е ние да се научим да комуникираме, да заявяваме собствената си нужда. Има ли простички правила, като говорим за комуникация, с които да бъдем полезни на нашите зрители? Наистина простички правила за комуникация, така че да ги спазваме и да ни се случват нещата, дори ако сме загубени по някакъв начин в превода, както се казва, или в комуникацията. Едни основни принципи на комуникация, които да въведат вашите зрители или така поне да се опитат, е да винаги да говорят от позицията на аза, на здравия аз. Тоест, когато правиш това, аз се чувствам изоставена, чувствам се зле, чувствам се така, все едно ти не ме виждаш или нямам значение за теб. Тоест, да назоваваме нашата емоция, а не да казваме ти ме караш да се чувствам така, ти си винаги краен, ти не ми обръщаш внимание, ти изчезваш. Защото в тази комуникация, когато кажем ти, веднага насочваме една енергия на отговорност, че другия е виновен за начина, по който се чувстваме. Ако приемем, че другия не е виновен и той не носи отговорност за това как ние се чувстваме, да, той има отговорност за неговото поведение, но отговорността за това как аз се чувствам е моя и сложа на масата по този начин да заявя себе си, това е едно много добро начало за разговор. Беше изключително, изключително изчерпателно за всички въпроси, които ти зададах. Любопитно ми е, ти си гледала филма, нали? Започна да го гледам. Щях да те попитам, имаш ли така сцена от филма, която ти е направила впечатление, която те е докоснала, която емоционално ти е отворила врата или... За сега ще те разочаровам, защото, както казах, аз съм започвала да го гледам филма, дори не съм изгледала първия филм до край.
Но тъй като в психоанализа се говори много за сънищата, така аз съм изследвала моите сънища, сънища на мои приятели, на пациенти. Това, което казва той в началото, че е сънувал. Това, което той казва, че той е сънувал. Нали? Това е един образ, който той е дълбоко архетипен, заложен в него. Нали? Това беше нещо, което е много истинско и много важно. Сега не знам как са го развили, не знам как са развили тази тема, но това да сънуваш един образ, който е в тебе, това означава, че ти сънуваш мечтания, любовен обект. Чудесен завършък на нашия разговор. Изключително много ти благодаря, че беше толкова изчерпателна и каза толкова полезни неща на зрителите, които ни гледат. Сигурна съм, че ще си вземат, ще си откраднат голяма част от това, което надявам ти каза. Надявам се. Благодаря ти още веднъж. И аз много благодаря.